Соченият за ръководител на престъпната група Гриша Ганчев закъсня за началото на днешното заседание по делото за така наречената захарна афера. Той не се извини за това, с което за пореден път показа неуважение към съда. По време на днешното заседание 4 души дадоха показания. Разпитаните днес свидетели хвърлиха светлина върху това каква е била съдбата на захарта, превозвана от бургаски захарни заводи към складовете, държани от Litex Commerce. Двама от свидетелите са били служители в бургаски захарен завод ЕАД през 2012 година. От него е доставена захар единствено за Litex Commerce АД. Според обвинителния акт, част от захарта, излязла именно от бургаския и девненския завод, е била нефактурирана. Свидетелката Мария Късова заяви, че през 2012 година фирмата на Гриша Ганчев е притежавала количества захар на отговорно пазене в складовете на бургаски захарен завод. В даден момент продуктът започнал да се увлажнява заради теч, затова било решено той да бъде по-бързо експедиран. Главният счетоводител на бургаски захарен завод Добромир Иванов заяви, че в складовете имало около 15 000 тона налична захар. При увлажняването на захарта собственост на Litex Commerce е изнесена около 1000 тона от стоката. Мария Късова заяви, че когато служители на МВР проникнали в бургаския завод, те събрали папките с документи от офиса й, но пропуснали тези от работното й бюро, както и в настолния й компютър. По-късно тя предава на МВР копия и от неиззетите документи. Въпреки опита ни да си разясним защо Късова при част от случаите е попълвала в компютърна програма данни за експедираната захар, а при други е попълвала документацията ръчно и по-късно е вписвала количеството, тя отказа коментар. Какво точно е ставало? Не, без коментар. Които са били попълвани ръчно документите? Без коментар. Свидетелят Николай Петков заяви, че не е имал достъп до складовете на обвиняемия Милко Талев в столичния квартал Военна рампа и не знае какво се е съхранявало в тях. Последният разпитан днес свидетел Никола Кралев обяви, че не е работил директно с Litex Commerce, но имал оговорка за продажба на транспортно средство за превозване на захар с човек от фирмата. Сделката обаче се разпаднала. Тъй като свидетелят е от Бургас, адвокатът на Ганчев Татяна Дончева си позволи да държи сметка защо не се редуцира списъка със свидетелите, за да не се плащат излишно командировъчни такси. Това обаче е преценка на страната по делото, която ги е призовала.